Здравейте! Аз съм доктор Чудомира Петкова, управител съм на дентална клиника Бургас Дент. Днес ще ви разкажа за един ефективен метод за почистване на зъбите. Преди да започна, искам да кажа нещо много важно. И то е: не мокрете четката си за зъби. Много мои пациенти правят тази грешка, но мократа четка не чисти толкова добре. Затова не я мокрете. Започвате с миенето на зъби, като леко отворите устата. Не отваряте прекалено много, за да може бузата да е отпусната и вие да имате възможност да извършвате всичките движения вътре в устата, без самата буза да ви ограничава. Движенията, които трябва да се извършват, са кръгови, по този начин, и така се почиства предната повърхност на зъбите. Нещо изключително важно е да почистите и последната задна повърхност на последния ви наличен зъб. Може да бъде шестица, може да бъде седмица, може да бъде мадрец, няма значение. Важното е да почистите тази крайна повърхност. Трудно е, но не е невъзможно и тя да бъде почистена. Може от вътрешната страна, може отвънка, просто трябва да я почистите. Вътрешната повърхност на зъбите отново се почистват с кръгови движения, бавно, без да се бърза. От кучешка до кучешко зъбче се образува една дъга и за да се почисти добре, се слага четката по този начин и се издърпва в пълната й дължина. Повтаря се няколко пъти и така, докато се стигне до следващото кучешко зъбче. Тази дъга от вътрешната страна е много добре почистена с този метод. И накрая остава почистването на дъвкателната повърхност. Тя е много лесна, там няма нищо специфично, просто внимателно си я почиствате. Така, както казах в началото, е важно четката да бъде суха. Друго трикче, което мога да споделя с вас, е, че може през няколко дена да променяте мястото, откъдето започвате. Ако в началото сте почнали да чистите, първия ден сте започнали да чистите долу вдясно, то след 3-4 дена може да започнете горе вляво. Идеята е, че когато започнете в началото да чистите, сте по-мотивирани, отколкото накрая. С четка и паста мога да се почиства много голяма част от зъбите. Повърхността, която е трудно да почистите с четка, е пространството между зъбите. Там се използват други средства за хигиена, за които ще направим допълнително видео, за да ви разкажем и за тях. За да проверите вкъщи дали добре сте си почистили плаката от зъбите или дали добре сте си почистили зъбите, може да използвате отцветяващи агенти. Те са под формата на таблетки или вода за уста, като аз препоръчвам таблетките, защото при тях по-трудно се отмива самия измиващ агент и няма да ви даде фалшиво спокойствие, че сте си почистили добре зъбите. Когато дойдете при нас, ние може да отцветиме вашата плака с такива професионални гъбички за отцветяване. По този начин ще можем да ви мотивираме в почистването на зъбите и да ви покажем местата, които вие не успявате да почистите добре, и да ви дадем съвет как най-добре да почистите на тези места. Днес ви показах как ефективно да миете своите зъби от дома. Грижата от дома е първата крачка към добро здраве и красива усмивка.